Здравейте, в днешното клип ще покажа моите нови карти, които ми донесоха днес, май 50 ми бяха карти, не знам. Срокът продължава натам, днес ми казаха, направо изтръхнах. Имам повторки тук, но не се вижда, за което много съжалявам. Но ще се опитам, макар и отвътре навън ми се падна страх. Не се вижда особено, за което много съжалявам. Тук ми се е изкъсало малко да се го залепя. Ето така, не се вижда, за което толкова съжалявам. Малко се вижда, че имам страх. Ето, това е страх. Но малко път ще направя отделно ревю. Сега ще направя ревю с музика, как и такова. Две ми се е изкъсало и затова ми падат и трябва да ги залепя на ето тези. Имам също новата 8 Силия. Тя се вижда. И аз се къде. От някой Академия за 8 имам тази вече повторка. Сквиши не се вижда доста добре, но имам тази, която е златна на кулата. Ето, че е златна. Падна им се повторка Немо и се размених се на малко детенце 4 години. Аз съм от Ком, Гошко се казва и си размених се на от играта на играчките. Защото имам все пак повторка. Ето, така изглежда, но и имам тази също, ми купиха на Матио златна. Много не се вижда. Матио златна. Тук има и на някой златна. От играта на играчките е Златорог. Много добре не се вижда Златорог. Хич не може да се видим. Абсолютно нищо не се вижда. Вижда ли се? Падна ми от моите уши. Сега трябва да показвам. Пак да разгръщам и така, за което много съжалявам, но пак съм го включил да зарежда, защото няма иначе батерия. Не се вижда Златорог хич, ще се опитам да го пусна по-близо, но не може хич да фокусира на тази светлина. Ето така, трябва да се види Златорог вече. Не знам. Ще казах ви, че ще ви пратя отделно видео за така. Ето и тази се откачила. Чакайте един момент да закача, защото вече става малко изнервящо се и чакайте тук да прати кабели. Ето и куклата, тя поне се вижда, някои се виждат. И майта, не, имаш още едно храбро сърце. Не е интересна, затова така е. Да. Сега ще ви го покажа на по-близко и така че чао!